приятели! Днес снимах още едно видео, но сега ще снимам, ако се чутите какво е това тракане, това е котенцето ми. Сега точно ще е този клип, в който ще ви покажа. Много от вас искаха да покажа как се играе с моето котенце. Затова днес ще снимам този клип. Надявам се да ви хареса. Започваме. Джими, здравей! Кажи здравей на камерата. Джими, Джими. Котът се казва Джими, но аз му викам бебе Джими, защото е още маничък. Джими, Джими, мамо. Ела тук, бебе. Бебе, не мъритай, не мъритай. Бебе, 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 бебе. Гади, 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 гади. Така, сега ще го вземем от тук. Извинете за малко, просто се е заиграл с една кутия. Ето го бебето. Бебе, абе, върни се. Много е палав. Не пипай, това е на кака Виви. Сестра ми. Бебе Джими. Не прави буклуци, мамо. Не прави буклуци. Я се покажи хубаво на камерата. Ако не си зает. Айде, бебе. Айде да си играем с нещо. Хора, това е една много полезна химикалка, подарена ми от Дени за рождения ден. Джими сигурно му е любимата играчка, заради и тази връвчица, която постоянно гони. И ето това тук го лапа и си играе с едно и някаква опашка на мишка. Ето, сега ще започвам. Само вижте как реагира. Джими, виж, виж, виж. Виж писане, писане. Скачи, скачи, скачи. Скачи, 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 скачи. Браво! Ай сега. Оп, пусни, пусни. Айде, ето я. Браво! Оп, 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 оп. Браво, бебе! Ай сега поиграй си малко с нея. Така. Следващото нещо е доста странно. Джими, махни се, мами. Махни се, бе, писане. Айде, пъш. Следващото нещо е едно, което се слага на крака и се върти. Ето. Не мога точно да ви го обясня как, защото няма как хем да снимам, хем да показвам. И това нещо е, тук се слага крака и се бута с другия крак и това се върти. И Джими много обича да си играем. Само че препоръчвам ви, който също си го е купил или иска да си го купи. Не знам откъде е купено, подарък ми. Трябва да внимавате с котенцето си или с кученцето си. Не го въртете много силно, защото те не могат да се движат толкова силно. Ето така се слага. Чакай, аз другия крак попичам. Ето така се слага. Така се слага. И се върти с това. И котето ви обича много. Надявам се да харесва как се върти. Джими, айде бе, мами! Той го дебне първо. Ето, почва си играе с него. Оп, върти се, върти се, върти се. Айде, айде. Виждаш ли го? Айде. Ма той се мести. Що не го гониш? Виждаш ли го? Айде сега. Гони го. Гони ме, гони ме, гони ме. Нещо му става, да иска. По принцип тича след него като луд. Ама нещо... Не сме заинтересовани вече. Добре. Хора, това е от мен и Джими. Джими, кажи чао! Това е от мен и Джими за този епизод. Може да правя още епизоди. Ма зрителите не искат да ти гледат докато мама. Това беше от нас. Ако се питате с какви очички е, куршум, то е с много светлосини, е такива. Или който е бил в Вкуса на Валерия, с като нейните очи. И вътре странно е, но има зелено и котешка зеница, естествено. И това беше от нас. Надявам се да ви е харесал клипът. Ако ви е харесал, дайте палче нагоре и се абонирайте. Чао!